Сега ще снимаме на Clash of Clans втори епизод. Тук сме подготвили една атака и ще разгледаме нашия товар, който отново падаме. Първо с атаката. Търсим някой с доста ресурси, защото напоследък атакувахме много с валкирите и ето го и най-подходящия за сега, който можем да срещнем. Няма защитници. Този гоблин крадна доста болова. Виждате. Извинявайте, че моите приятели пишат. И сега видим дали пеките ще навлезнат. Да, няма как да не навлезнат тези мощни пеки. Ето. Пускаме. Трябва да пуснем всичко наведнъж. Няма как иначе. Не знам дали ще... Не знам дали ще успеем да вземем 100%, но едната звезда е със сигурност. Ето виждате, уизерите навлязоха перфектно и пеките навлязоха навътре доста добре, можем да и кажем тук. Хеларите умират, но имаме пойсани. О, леле мале. Сега тук не знам какво стане. Вижте, умряха доста хора от нашите. Тук ще трябва да пуснем хилинг спел. Може на тази пек, която има доста малко живота, да и възвърнем поне малко от живота. Да. Възвърнахме малко и сега всичко зависи от тези смели пеки и уизерът и барбарен кингът. Тук ще трябва да пуснем. Малко ще пуснем рейдж спелът. Според мен сега е времето за рейдж спелът. Да, ето. Тази пека на четвърти, тази на първи левел. Мисля, че ще успяха да вземат базата на доста добри проценти. Както виждаш, този беше доста силен противник. И дори мисля, че ще можем да откраднем малко голд. Дори се опитваме и за базата да вземем на 100%. Но ще е малко трудно за това време, да. Остана само една пека на четвърти. Тя е доста силна, както виждате, но все пак няма как да успея да вземе цялата база на тези проценти. Да, ето. Перфектно стана. Взехме му 88% и всичките ресурси. Какво повече да искаме? Ето, сега ще ви покажем нашия товар и си направим трейната. Валкири и уизери. Няма какво друго. Защото ако има примерно защити, да можем да ги изкараме. Да. Сега ще ви покажем и малко от нашия товар. Нашият противник е 10 левел. Техният клан е, как да ви кажа, ирански. Това е нашите тук. Да. Първо ще покажа моята първа атака, с която се изложих доста лошо. Малко ще да взема базата на 100%, но ето виж тук.
един Air Defense ми свърши много лоша работа, мога да ви кажа. Аз току-що наскоро дигнах ТХ-8 и затова съм толкова слаб, както виждате. Успях да взема един Air Defense и този фатален Air Defense ми провали цялата атака, мога да ви кажа. Виждате, тук добре стана, но драконите не навлязоха както очаквах. Ето. И Том Хала ми стана само един, на чисто малко да го убия. Ето. Виждате тук. Том Халът не остана много. Но ето тук виждате, че Air Defense изпарява всичко. И така ще моят първа атака. А с втората атака довърших един номер, който беше атакуван. И тази атака за малко да ми се провали. Ето виждате, без да исках, оставих един Air Defense неубит, ето този. И си изложих, както виждате. Но си поправих грешката все пак. Мисля къде я пуснах балоните и ги пуснах тук. Пуснах сега бързия спел. Той да унищожи тук Air Defense-ите. Както виждате, но нещо не се получи атаката. И всички Air Defense останаха живи. И беше доста трудно. Да го взема, но все пак го взех с малко ум. Тук пускам Barbarian King, там драконът. И тук сега нафуквам всички дракони така. А можем да го вземем, защото ще стане доста трудно. Пускаме магията на Barbarian King-ът. Той утре напред и унищожава и показа как по-лесно взема базата. Тук няма смисъл да го гледаме толкова, ще го усилиме. И ето вижте тук как един дракон си свърши работа перфектно и нататък играта беше в моите ръце. Но остана и Air Defense. Остана ми само един дракон накрая. Ето вижте, сега тук умира един и ми остава един дракон. И с един дракон за 3 секунди нямаше да успея да го взема, но все пак се получи перфектно самата атака. Ето. Сега ще ви покажем и атаките на първите. Ето тук нашия Сечо Лин е атакувал втори номер, който е, както виждате, е доста добър и почти е макс. ТХ-10 макс. Той самите единици много пъти така изкарва. Ги прави доста добре. И ето тук пуска земетресение, което унищожава тук. За да може валкирите да навлезат навътре. И така. Той тук успя да открадне доста проценти, както виждате с арчерите и миньоните. Но неговите са му доста силни. О, те знамете са имали дракон и бейби драгон, както виждате. Ето тук и пеките. Има пека на 4-ти. И тук пуска валкириите, които навлизат перфектно навътре. И взимат. О, но все пак има вътре един балан. Но валкириите са влезнали при тази халът и са сразили всичко. Както си трябваше. Само че тук е имало бомба. О! Лелей. Barbarian King няма да живее доста дълго време, както виждате. Тук тези уизери направо убиват доста силно. И така. Няма смисъл да гледам тук бавно, ще отсилиме, защото то се знае. Ето. И сега ще покажа мен как са ме атакували, но моята защита се е справила доста добре. О, не, те са ме срутили втори път, о. Доста гаден удар. Това е 11 номер, аз съм 16, нормално да ме вземе. Ето. Прекалено е силен този. Ето. Пуска драконите. И вътре имах скелет, уич.
тук нашия Валент, той им каже, че е доста силен. И е Танхал 11 почти макс. Ето. Погледнете колко е добър. Донесва доста добри хора. И така. Нашият клан е 8 левел. И така. Ако ви е харесал този клип, сложете палец нагоре. От мен чао!